Намираме се на територията на най-ранния солодобивен и градски център в Европа, именно Провадия Солницата. Това селище е възникнало към началото на 5600 година преди Христа и то възниква на тази територия заради естествените солени извори, които са били тук на повърхността. Именно те са били сърцето на праисторическото селище, защото когато идват първите заселници, те все още нямат възможност да копаят в дълбочина, за да добиват каквито и да е ресурси и разчитат единствено и само на това, което откриват на повърхността. Хората по това време са знаели, че солта е била жизненно важна, както за тях, така и за животните, които те са отглеждали. И също така в праисторията солта е играла ролята на първите пари. Това са така наречените стокови пари. Тоест, 1 кг сол се равнява примерно на 1 кг месо или 1 кг кожа, или както се разберете с другия търговец. Именно заради тези качества на солта тя е била изключително ценна и търсена стока, тъй като на много малко места в праисторията се е добивала солта и като цяло е била от така по-редките стоки и който е имал достъп до сол е имал реално погледнато достъп до неограничени финансови възможности. През първите около 400 години от живота на това селище, този процес на солодобив се е извършвал в самите къщи, т.е. в самото селище, посредством изваряване. Т.е. събират солената вода, изварявате и по този начин са получавали крайния продукт. Така от една къща, от една пещ, около 25-26 кг сол на едно зареждане са могли да добият. 10 на тона годишно производство на сол са могли да се осигурят по този начин, което за времето на праисторията е било в индустриални количества и именно това голямо производство на сол ги е превърнало в едни от най-богатите хора тук в района, да не кажем най-богатите. Затова свидетелстват и много от находките, които откриваме. Най-вече накитите, които са започнали да използват, а това са накити от мед и от злато и най-вече накитите от миди, но не от нашите черноморски миди, а това са накити от миди спондилус. Мидата спондилус е ендемичен вид за Средиземноморието. Тя се среща единствено по Средиземноморското крайбрежие, което пък от своя страна означава, че по търговски пътища хората тук са достигнали на юг чак до Средиземно море. За съжаление обаче, когато говорим за едно забогатяване на дадена общност от хора, говорим и за така един нездравословен интерес от тяхните съседи към това забогатяване и така, за съжаление, тук започват да зачестяват нападенията спрямо това селище, което пък от своя страна принуждава местното население да започне да изгражда все по-солидни каменни стени за отбрана. До този момент по-стара каменна крепостна стена в Европа не е откривана и от тук насетне започват всички нейни проблеми. Тъй като всяко нещо правено за първи път, хората са нямали кой знае какъв опит в изграждането на подобен тип конструкции. За тяхно огромно нещастие не са познавали спойващите материали от сорта на цимент, бетон, гипс и така нататък. Единствената спойка, която са използвали между камъните е пръст и глина. Като по този начин са разчитали единствено терена да е достатъчно стабилен, за да издържи една такава конструкция. Но за тяхно огромно нещастие тук района, заради соленото тяло под нас, е сеизмично активен и често се случват земетресения. И така само около 50 на години оцелява първата стена. Вследствие на земетресение една голяма част от нея се разрушава и пада. Виждате останки от първата стена и тук най-ясно си личат следите от това първо земетресение, което разрушава стената. Става въпрос именно за тези по-големи камъни, които виждате. Някога те са били част от двата бастиона, или това са двете стражеви кули, които са се намирали от двете страни на източния вход. Зад вас, на около 250 метра, където в далечината е белия фургон, протича река Провадийска. Именно тя е осигурявала, така да се каже, транспортния коридор, който е свързвал двете селища. Селището тук и селището във Варна. Тъй като, както в наши дни, така и в миналото, реката се влива директно в Варненското езеро. Втората стена възниква към началото на 4600 година преди Христа. За съжаление обаче, втората стена по, така да се каже, идентичен начин се разрушава както първата. Отново, вследствие на земетресение, само около 150 години е оцеляла втората стена, но този път части от тази стена падат навътре към самото селище и разрушават сградите, които са били в близост до самата стена.
Най-вероятно това е била една от основните причини, поради които са се отказали от използването на подобен тип високи и вертикални стени и са решили да променят изцяло концепцията на самото селище. Решили са да вдигнат нивото на селището в височина. Към средата на 4400 година преди Христа започва да се образува могилата такава, каквато я виждаме в наши дни. Откриваме останки от двоетажни, но и от триетажни постройки. Те са от колено-плетена структура, т.е. дървена основа, обмазана с глина, и тук може да видите на двата разреза горе-долу по какъв начин са изглеждали самите сгради. Зад мен може да видите, реално погледнато, самата трета отбранителна система. Тя е уникална сама по себе си, защото е изградена от три елемента. Първият елемент е така наречения каменен кожух, или това са тези по-дребни камъни, наредени по самия склон. Целта на този каменен кожух е била да облече насипа, който те са направили при вдигането на селището, и да го укрепи, за да го предпази от ерозията. И отделно от това каменният кожух е послужил за основа на втория елемент, а именно това са тези радиални стени, или тези успоредни една на друга стени, които виждате. Тяхната задача на тези радиални стени е била да разделят нападателите на по-малки и по-удобни групи за отблъскване. Тук самото селище спира да съществува към 4350 година преди Христа заради климатични промени. Затопляне на климата, засушаване на самия климат, т.е. намаляват производството на сол и в един момент просто хората започват да търсят по-добри условия за живот и така напускат селището. За съжаление, идвайки тук траките, пак казвам, откриват едно обезлюдяло селище и един готов каменен материал, от който те се възползват. И така една голяма част от праисторическите стени са били преизползвани за изграждането на тракийската сграда. Това е била владетелски дом тип вила или резиденция на някои от местните владетели, и знаем, че в даден момент, след когато е спряла да се използва самата сграда, траките са извършили погребение и са изградили надгробна могила. Тоест, последните около 8 метра от могилата, които виждате в момента, са част от една тракийска надгробна могила, която тепърва предстои да бъде проучвана.